И здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Ето, че тази поредица се завръща. Днес с вас в това видео ще си говорим за пикмитата. По-нататък във видеото ще разкажа какво е пикми и защо ще говоря точно за тях. Искам да се извиня за това, че не съм снимала вече сигурно, даже цяло лято не съм снимала. Просто правих толкова много описи за снимане, нищо не ми се получаваше, абсолютно нищо и накрая просто се отказах. Но не мога да се откажа просто така, затова искам да продължа. В следващото видео ще говоря малко повече за това, защо не съм снимала. Относно пикмитата. Те са момичета, които се обличат по малко по-необичайен начин, за да привличат мъжкото внимание. Тези, които се правят на интересни, на нещо повече от останалите, това са пикмита. Нека си изкажа мнението за тях. Момичета, когато сте с приятелките си или сте някъде сами във вас и слушате такъв тип песни, и когато сте с банда момчета някъде и сте излезли с някои по-нахакани и слушате този вид песни, това не е яко, разбирате ли? Просто не е яко. Покажете истинската си същност. Когато се правите на независими или такива, не сте яки. Напротив. И не искам да звучи така, сякаш аз ви задължавам да не бъдете такива момичета. Не. Просто искам да кажа, че да не сте такива постоянно. Бъдете лоши към тези, които подхождат с лошо към вас. Това е просто личен съвет от мен и част от моето мнение за тази тема. Забравих да допълня, че пикмитата са тези момичета, които са жадни за внимание, просто искат да са в центъра на всичко. Искат цялото внимание насочено към тях. Ще се радвам да прочита в коментарите дали вие сте имали такива случаи с момичета като тези пикмита, защото аз да. И като се замисля, случаите ми не са били само един, били са много повече, но не съм обръщал толкова внимание колкото сега на тях. Отново забравих да допълня още нещо. Пикмитата са тези, които постоянно казват, че те са перфектни във всичко, а другите хора не го правят така, както трябва. Те са винаги перфектни, винаги най-добри във всичко, а другите просто не стават за тях. И да, хора, като цяло разказах ви за това, което исках и казах мнението си. Ще се радвам да прочета и вашето мнение долу в коментарите и дали според вас съм права. Това беше от мен. Ще се радвам този клип да ви е харесал. Чао, хора!